Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в каналът на Блеслав, добре дошли в нашия канал и дългоочакваното ни второ видео за месецът на любовта, свързано с Divine Feminine и Divine Masculine, женската енергия и мъжката енергия, Twin Flame, двойката, душите близнаци. За всички вас, които попадате на това видео сега и може би темата ви е нова, за да разберете дали сте в такава Twin Flame връзка, връзка на души близнаци, може да се информирате с видеята, които са специално за целта, които са от Анжи. Има такава папка, активирано е първо видео, активирано е второ видео и може да видите първите две части от историята на Twin Flame двойката. И очаквайте в събота и последната част, в която ще разберете какво се случва в този дълъг път и процес на развитие на Twin Flame двойката, Divine Feminine и Divine Masculine. Накратко ги наричаме DF и DM. Така, подготвили сме предварително въпросите, които още в началото на февруари ви съобщих. Въпросите днес ще бъдат какви чувства изпитва DM към DF в момента, какви чувства изпитва DF към DM към момента, ще направи ли действия и какви, за да бъде DM с DF до 2 месеца от сега, трябва ли DF да бъде инициатор на сближаването до 2 месеца, какъв е следващия предстоящия урок за DF от DM и какъв е следващия предстоящ урок от DM за DF. Както виждате, това ще бъде един ридинг, който ще е с повечко въпроси. 6 въпроса, ще разгърнем енергията и ще видим какво послание имаме. Пригответе се, идвам след минутка. Надявам се, че сте готови вече, настанени, удобно и започваме с подредбата първо на въпросите. Така, какви чувства изпитва Divine Masculine към Divine Feminine към момента? Помня, че това, което виждате в DMDF ридингите и в любовен сериал, всъщност е начинът, който изглежда и един личен ридинг, така че в момента, въпреки че правим DM и DF, може абсолютно да ви да видите, да си представите и да си онагледите как би изглеждал вашият личен ридинг, когато си заявите такъв или когато получите такъв, ако вече сте си заявили. Какви чувства изпитва DF към DM към момента? Прави ли действия и какви действия ще направи, за да бъде DM с DF до 2 месеца? Я да видим, ще се раздвижи ли DM до 2 месеца. Какви действия ще направи? Следващия ни въпрос е, трябва ли DF да бъде инициатор на сближаване до 2 месеца? Трябва ли DF да инициира това сближаване, да направи крачки към DM до 2 месеца?
продължаваме с следващия въпрос. Какъв е следващият предстоящ урок за DF от DM? И какъв е следващия предстоящ урок за DM от DF? Очевидно много уроци ще му дава, как падат толкова много карти. Така, приготвяме си да подчертаваме енергията. И сега да видим тази мистерия, как ще се разгърне този път. Има ли промяна в енергията им? Първото ни видео е от 2 февруари. Но въпросите бяха различни. Сега продължаваме с нова серия от въпроси. Първият ни въпрос за DM. Какви са неговите чувства към DF? Какво изпитва той към момента? Знаете, енергията се мени. Сега проверяваме към момента. Ако сега гледате това видео, супер. Ако го гледате след време, знаете, че попаднали сте в подходящия момент на него и може да има послание за вас. Така че не пропускайте видеата, не попадат случайно в нашето полезрение. Опитвайте се да измъкнете, така да се каже, вдъхновението, което има в тях за вас, за промените в живота ви. Започваме. Как се чувства, а какво чувства изпитва DM към DF към момента? Ех, пак започваме с хърбит. Една така доста често срещана енергия при DM. Хърмит, отдалечен, интровертен, липса на комуникация, липса на конкретно точно ясно решение, липса на посока, бавна енергия. Бавна енергия, която е енергия, която го води към баланса. Това, което усещаме, че под някаква форма висшите сили го напътстват. Имаме един огромен ангел, който се опитва да му даде насоките, опитва се да му даде прозренията. Друг е въпросът той доколко ги попива, така да кажем, и доколко значи всеки един човек е на различно духовно ниво и осъзнатост и за всеки един DM ще е различен интензитета на тези събития, но определено това, което ще важи за всички към този момент е самотата и желанието да се отделят, да се отдръпнат и да помислят върху желанията си като цяло за живота. Бих казала тъжни и апатични. В момента DM е тъжен и апатичен. И всъщност ние питаме какво чувства към DF. Но тук идва посланието как да чувстваш към някой любов или нещо друго, ако не го чувстваш към самия себе си. И тук идва основният проблем. Този наш DM се е загубил в превода, загубил се в посоката. И той реално погледнато няма как да даде нещо от себе си, ако не знае той къде се намира и какво изпитва към самия себе си. Няма как да обичаш някой, ако първо не обичаш себе си. А тук говорим за точно такъв тип енергия, в която той не знае какво иска. И търси дълбоко в себе си. И това цялото нещо, естествено, е като огледало и за DF, защото към нея изпитва същата обърканост, каквато и към себе си, когато човек не може да се позиционира чисто емоционално. Но имаме Ace of Swords, сякаш се подготвя
за да каже истината. Сякаш се подготвя, за да има успех и чака подходящият момент. Имаме темперанс, чакане на подходящия момент, на точния момент, за да бъде казана истината и за да се постигне някакъв напредък. Но за съжаление това е бавна, бавна енергия и кога ще се прояви в физическата реалност, не е много ясно. Така че на въпроса какво чувства и изпитва, търси, търси. Истината в себе си търси. Two of Swords. Човекът, който не вижда на кръстопът е и не знае какво да прави. Както казах, търси. Отдавна там, чисто в духовната си същност, че е дошъл момента, в който осъзнава, че трябва да излезе от тая пещера, в която се е скрил, за да види къде е слънцето, къде е живота, за да се усети, че живее. Защото имам чувство, че все едно е на пауза Дием в момента и не знае къде е. Много тежка енергия има. Много тежка, наистина. Но пак казвам, дай Боже, по-скоро да излезе от това, защото ако излезе, ще успее да се енергизира, ще успее да намери, да се центрира, да си намери посоката, която му е нужна. Виждате ли, тук имаме една жена. Тук няма значение, че е жена на картинката, но въпросът е, че е в такава енергия на лекота, на баланс, на усещане за сигурност, на вяра. А той точно това се опитва да намери. И вярвам, че му помагат и от духовната реалност, но много бавно текат процесите там. Много. Нека да видим обаче какво чувства, какво изпитва Дием към момента. Да видим от нейната страна какво става. От нейната страна не е по-малка мистерия, там имаме Луната. Луната ни говори, че тя вече не знае на къде да поеме. Не знае какво да направи. И сякаш е обърнала гръб и е кръстосала ръце и просто си казва, бе, какво ти стане? Просто ми писна вече. Готова съм да си тръгна. Омръзна ми да живее в илюзия, в неяснота, в несигурност. Диев, за съжаление, няма този разговор, от който има нужда. Пейча в лонц имаме. Този разговор, от който тя има нужда. Този разговор идва към нея в някакъв следващ момент. Ще видим дали ще е в близко време. Но такъв разговор идва към нея от негова страна с истината. Само, че въпросът е, че Диев вече се уморила да чака. Диев е много изморена и сякаш вече ни пука, бих казала. Или поне за този момент, така се казва, просто гледам се живота и каквото има да става, да става. Някакъв такъв тип енергия, нищо не ми е ясно. Затова си седа с кръстени ръце и чакам. Чакам за яснота. Какви чувства изпитва Диев към Диен към момента? Тя се чувства самотна, но не в онзи смисъл човек, когато се чувства самотен, все едно е сам на света. Чувства се самотна, но работи върху себе си, върху изграждането, върху своята път, върху своята посока. Общо взето, обърнала е, така апатично се е обърнала към всичко, което се случва с Дием, но пък тя си работи по нейните неща. Било по финансите, било по това да се усъвършенства, да учи нещо ново, да се развива, да чете книги, да ходи на обучение. Просто Дием в момента е в
разцвета си, например, ако работи някъде като професионалист, да се развива и да е доволна от това нещо, ако е започнала някакво ново начинание, там да се раздава на 100%, бих казала, че тя този път тя е фокусирана в работа, в себе си, в всичко, което може да направи щастлива, доволна и да й донесе финанси и усещане за път и посока. Тоест, тя не си губи времето, а просто да седи и да го чака пасивно, а тя през това време, докато го чака, чака активно, така да кажем, прави някакви неща за себе си, които я радват. И имаме тук, вижте, един пълн. Тя има самочувствие. Тя има и коронка пълна. Тя се чувства добре, като в собствената си кожа. Докато Дием не е така. Дием не знае какво представлява. Дием се търси, докато Диев си казва: аз съм прекрасна, аз съм като един красив пълн, имам корона и съм жена мечта. Въпреки, че този тук, нали, не прави никакви действия, аз съм съвършена и съм доволна от себе си. Тя продължава да изпитва страст, продължава да изпитва желание за рестарт на отношенията, продължава да изпитва много силна химия, много силно привличане, но това не е фокуса. Не е фокуса. Тя се е примирила с процеса на чакане. Интересното е, че и двамата бих казала, че в момента са много отдалечени един от друг. Просто едно е, няма връзката. Няма я връзката и на духовно ниво сякаш се е загубила, и на енергийно е такава накъсана. Абе, връзката е там, но все едно е няма. Някак е прекъсната, накъсана е. И не се усещат сякаш двамата един друг. Сега ще видим каква е свързващата енергия между двамата към момента. King of Wands, имаме свързващата енергия, че всеки гони своите цели. Всеки е устремен в... Първо, има его между тях. Свързва ги това, че всеки си е скръстил ръцете и е обърнал гръб на другия. Свързва ги его, свързва ги устрем към собствените си цели и общо взето да поставяш себе си на първо място. Затова я няма връзката, защото го няма и компромиса как да бъдат заедно. Няма и яснотата също. Следващия ни въпрос е: ще направи ли действия и какви, за да бъде DM с DF до 2 месеца? Вау, каква енергия! Имаме, мили мои, The Lovers и Emperor. Emperor, император, е точно мъжката енергия, точно DM, това е неговата карта. И имаме The Lovers, което е решение. Имаме и Four of Wands, което е именно енергията на Twin Flame. Това е уникална комбинация. Ще направи ли действия, за да бъде DM с DF? Абсолютно огромно. Да, той ще вземе решение за тази любов и ще има събиране и празник на DM и DF заедно. Това е просто едно огромно да. Как са излязли тези карти, три една след друга? Решението за любовта, за събирането на мъжката и женската енергия. Вау! Това е прекрасна новина до 2 месеца. Значи 20 февруари до 20 март, до 20 април, значи това се пада до Велик ден най-късно. DM да се свържи с DF, да направи действия, за да се съберат заедно. Аз вярвам в моите знания и се обвързвам, взимам силни решения, правя силни избори и Вселената ми носи всичко, което да ме кара да се чувствам благословен.
огромно, огромно да. Той ще направи действия, за да бъде с DF до 2 месеца. Прекрасно, най-после някакво развитие. И то не някакво, ами доста солидно го виждаме тук. Сега ще видим. Сега ще подчертаем. Имаме Севен в Лондс, той ще се бори за тези отношения. Вау! Този DM днеска много ме очудва енергията, уникално добре се развива до 2 месеца. Той ще се бори за тази любов. Той ще се бори, вау! Дамун имаме. Дамун е точно енергията на DF, която иска отговори, която е в илюзия, която не знае какво се случва. И той ще дойде, за да се бори за нейното внимание и да даде отговори, защото казахме, че той ще дойде в момента, че ще даде отговори. Дай Боже да се случи за по-голяма част от Twin Flame двойките, той да дойде да се бори за нейното внимание. За да има събиране на мъжката и женската енергия, за да има радост, за да има успех в тази любов и да се изясни ситуацията. Сега ще подчертаем още една карта. Five of Cups имаме съжаление за миналото. Съжаление за миналото, за допуснатите грешки, изясняване на отношенията, и той ще бъде инициативен този път, защото той съжалява за допуснатите грешки. Това е в период до 2 месеца. Прекрасна енергия, наистина прекрасна. Сега обаче да видим какво ще стане и с Диев в този период. Трябва ли Диев да бъде инициатор на сближаването до 2 месеца? Сега ще видим. Не, абсолютно бих казала не, той ще направи, той като мъж ще направи необходимите действия, за да коригира миналото, за да даде яснота, защото Диев до 2 месеца е вече супер, супер изтощена, да носи на гръб всички тези емоции и да се чувства толкова на ръба, все едно е готова да се откаже, всеки момент да се откаже. Аз обичам и се грижа първо за себе си, ни казва специално тази карта от този дек, което значи, че до 2 месеца Диев трябва да се погрижи за себе си, трябва да се погрижи за своята финансова стабилност и за своята емоционална стабилност. За много от Диевчетата в този период ще сменят работа или ще имат ангажименти, свързани с личностното си развитие като професионалисти, чисто във физическата реалност. И те ще бъдат много претоварени. Така че Диев трябва да се погрижи за себе си, трябва да се погрижи за здравето си, за работата си, за своите си ангажименти. И съдбата, имаме Wheel of Fortune, съдбата ще донесе това, което е необходимо до тези 2 месеца, без Диев да прави каквито и да било действия. Тук на картата пише, аз вярвам в това, което Вселената ми носи. Диев ще бъде толкова претоварена и заета с нейното професионално развитие, с нейното развитие като личност и изобщо с личния си живот и дела, че тя наистина няма да има време и възможност да се занимава с комуникация с Диев, а и не е редно. Съдбата ще се погрижи, просто Диев трябва да вярва в крайния резултат. Че всичко ще се подреди. Нека си обърне внимание на себе си, нека обича и се грижи първо за себе си, защото тя ще бъде наградена за своето търпение и труд. Тя е много притеснена и напрегната до 2 месеца.
Така че време наистина се погрижи за себе си и да не си навреди на здравето. Това ще бъде основното, което трябва да направи през тези 2 месеца. Въпреки че иска яснота, въпреки че е трудно, първото нещо, което трябва като стане сутрин е да мисли как да прекара този ден в добро настроение, в добра кондиция и как да се грижи за себе си. Изобщо да изключи от съзнанието си ДМ. Той ще е инициатора този път. Имаме The Fool, което означава, че Диев трябва да се освободи от тези грижи, от това напрежение, от тази тежест, да се отпусне и да вярва в съдбата. Тук The Fool ни излиза по-скоро като рестарт на собствената енергия, да се влезе в една хубава вибрация, да се заземят емоциите, да се чувстваш добре от това, че просто се наслаждаваш на деня, че всеки ден виждаш слънцето, на малките неща от живота. Това е мисията на Диев в следващите 2 месеца, да се грижи за себе си, да се освободи. Виждате ли тук Диев колко е красива? Да се освободи и да се отпусне, да рискува, да повярва, че съдбата ще й донесе това, което на нея е нужно. Няма нужда да се притеснява, че нещо не върви по план. Всичко върви по божествения план. Така че Диев да избил главата си Диев, той ще се появи, когато му дойде времето. Като си вземе решението, като осъзнае, че съжалява за миналото и ще дойде, за да се бори и да даде яснота до 2 месеца. Преминаваме към следващия въпрос. Какъв е следващият, предстоящият урок за DF от DM? Така, следващия предстоящ урок е имаме 8 of Cups към 9 of Cups. Когато DF напуска ситуация, която ни служи, обръща гръб, и тя търси, ето тук и се паднала същата карта, Nine of Cups, търси пълното щастие някъде другаде. Тоест, единият от уроците, които следва за DF от DM е да си тръгва от отношения, които не я задоволяват. От истина, която не е в пълния си капацитет. От решения на DM, които не са защитени от обещани решения, които не са защитени с действия, не са доказани. Тоест, следващият урок за DF от DM ще бъде да си тръгва тогава, когато той не удържи на думата си, тогава, когато той я разочарова и тогава, когато тя не се чувства щастлива там, където е. Просто да се пуска по течението и да върви в посоката, която ще й донесе това, от което тя има нужда. Това е следващият урок. Ако той не се отнесе по правилния начин към нея, имаме тук енергията от King of Cups към Page of Cups, което до голяма степен означава, че DM има риск да дойде с така любовта, с изказана чувства на емоции, но да се отнесе чисто комуникационно към нея. Обичам те, ще направим това, ще направим това, така, но да не го направи в действителност. И ако има такъв сценарий, да знае DF, че трябва да си тръгне. Това ще е нейният следващ урок. Ако тя не получи това, което е обещано с думи, да напуска ситуацията. Това е следващият урок за DF от DM. Да. Защото има такъв риск той да дойде с големите обещания, с големите заявки и заявления. Дори да ви кажа, че примерно ако сте фертилна възраст, иска да има дете от вас. Виждате, тук имаме едно бебенце, иска да бъде баща. И ако не си изпълни заявките, просто да знаете, че вие трябва да си хванете лодката и чао.
да не оставате в ситуация, която не ви харесва. Това е урока. Да проверявате в действителност обещанията ще се случат ли чрез действия. Кулата имаме. Кулата ни говори за много от вас. Той ще дойде с... Това сега казваме следващия урок. Той урок не знаем в какъв период ще се случи. Но той ще дойде с големи заявки и обещания, които могат да останат само на думи. И извинения, които могат да останат неподплатени. Ще се появи внезапно и вие ще трябва да реагирате в този ред на мисли. Ако той не заяви в физическата реалност своите думи чрез действия, да дадете своята оценка на себе си, че вие не заслужавате това и да си тръгнете с гръм и трясък. Урокът ви ще бъде да напускате ситуацията, ако тя не отговаря на реалните обещания. Това е следващият урок за DF от DM. Сега ще видим какъв е следващия урок от DM. Значи, понеже сме задали въпроса следващият или предстоящият, за някой от вас в момента може да се случва този процес, който говорим като урок. Сега ще видим и какъв е следващият или предстоящият урок за DM от нея, DF. Урокът е, че той трябва да се научи да се бори за нея. Че той трябва да се научи да се бори за нея, каквото ще се случи до 2 месеца. Че той трябва да се научи да отстоява себе си и като решения, и като това, което се е случило в миналото, да намери начин да го поправи. Това е неговия следващ урок и тук при него ясно се вижда, че до 2 месеца той ще се изправи пред този урок. Тук обаче интересното е, че и на двете картинки виждаме жена, която се бори. И аз подозирам, че DF ще даде голям отпор до 2 месеца, когато той се появи, за да тества DM, дали е готов за любовта. Ще го тества. И ако не ви е минавало през ума и вие сте DF, помислете как може да го тествате. Дали наистина идва с истинските намерения. Защото вие не знаете с какви намерения идва той. Вие трябва да го накарате да се бори за вас. Вие трябва да се съпротивите на думите и да поискате действията. И ако те се появят в физическата реалност тези действия и той отстои думите си, тогава говорим за любов, която може да продължи. Но определено, DF няма да е лесна хапка за устата на DM в следващите до 2 месеца. Ще трябва да се пребори за нея. Това е част от неговия следващ урок. Имаме от The Hanged Man към The Death, смъртта. От висенето в ситуация към смъртта, към трансформацията. Тоест, при него нещата са изключително ясни като урок. Да се научи да се бори за нея, да се научи да се доказва и да спре да виси в бездействие и да направи трансформацията. Имаме от The Hanged Man към смъртта, което значи или край, или трансформация. Защото тази кула тук, която ни се появява в урока пък на DM към DF е, че или нещата ще приключат, или старата енергия приключва, или не може да се продължи напред. И при DM урокът му от DF е, че или спираш да висиш и да бездействаш, идваш и се бориш за мен, или всичко приключва. Или трансформираш нашите отношения, или всичко приключва. Този негов урок от DF е изключително ясен като послание. Просто перфектно оформен от
енергията, която идва към нас. Емпрес имаме, което означава, че след смъртта на една ситуация идва новото. Новото може да е като подновяване на отношенията и разцвет, може да е и новото като поемам в нова посока. Определено Емпрес е женската енергия, т.е. това си е Диев. В случай, че Диев не вземе решенията до 2 месеца и не отстои това чрез действие в физическата реалност, Диев е готова да обърне гръб и да се наслаждава на живота си. Тя е готова да се бори за своето щастие с или без него. Тя е готова и за край с него, и за трансформация. И ще изчака, това е нейното послание, да изчака, за да види на къде вървят нещата. Флонс имаме. Принцеса Флонс ни, това е така както пейдж Флонс, ни говори за комуникация. DF ще бъде склонна към комуникация с DM, но тази комуникация на него няма да му е много лесна. Така че тя има готовност. Нейната енергия е много-много напред като усещане и като посока и като всичко. Тя е наясно със себе си. И ще видим сега до 2 месеца Дием какво ще прави, какви ще ги сътвори. Но определено идва моментът, в който това мълчание, това въздействие ще приключи в името на или тоталният край, или новото начало. До 2 месеца ще стане ясно всичко. Пожелавам ви успех, мили мои Дием и Диев, всеки, който и да гледа това видео, да си направи своите изводи, да се вдъхнови за някакъв вид промяна и да следва сърцето си така най-правилно. Следвайте и енергията, защото тя дава много добри послания, които могат да ни спестят някои неприятности в живота и да ни отведат по-лесно до щастливите дни. Пожелавам ви успех! Ако това ви резонира, ще очаквам вашите коментари. Сега и до 2 месеца под видеята. Натиснете бутонче лайк, абонирайте се за канала и очаквайте и следващото ни видео, което ще е на 22-2, т.е. в събота, в което ще доразнищим енергията на DM и DF. До скоро! Blessed love!